Здравейте, аз съм Мариана Векилска. Вие сте с България в 60 минути на 26 април, понеделник. Вчера българката Мария Бакалова не взе Оскар, но това не омаловажава безспорния и пробив в световното кино с няколкото вече номинации за различни награди, които получи. Иначе започва Страстната седмица и вече стана ясно, че тази година възстановява традицията по пренасенето на благодатния огън от Йерусалим, след като миналата това не се случи заради пандемията. Повече за празничните приготовления след малко в предаването. Ето какво ще видите в минутите до 6 още. Предпазни огради на подбалканския път до Мъглиш. От години в проблемния участък стават много катастрофи. Гробниците в парка на възрожденците в Русе са покаяно състояние. Липсват елементи от фасадата, стените са изрисувани с графити. Японските вишни в Благоевград украсиха града с розов цвят. Днес отиваме в Мъглиш, Пловдив, Варна, Русе, Благоевград, Бачково, още София и Велико Търново. Здравейте, колеги! Надявам се, ето ги и тях. Наживо днес предава Деси Петкова, тя отсъства, трима са. Това са Ники Решинов, Роман Сушков. А тук е Деси Петкова, Деси Малинова я няма. Прощавайте. Деси, тук си, да знаеш, вижда се, всичко е наред. Другата Деси не се вижда. Добре, започваме от Мъглиш. Около ромския квартал в Мъглиш ще бъдат издигнати предпазни огради, за да бъдат предотвратени инциденти. Къщите са на метри от подбалканския път София-Бургас и участъкът е наречен отсечка на смъртта. Заради големия брой пътно-транспортни произшествия там, включваме Деси Петкова, която ще ни разкаже повече и дали наистина тази мярка ще предотврати сериозни инциденти. Деси? Здравейте, ние се намираме в ромския квартал в Мъглиш. Той се намира в непосредствена близост до подбалканския път София-Бургас. Тук постоянно играят деца, има животни, които излизат на пътя. Силно се надява общинското ръководство тази мярка наистина да предотврати пътни инциденти, които в много случаи се дължат и на животните, както казах, които са около пътя. Сега до мен е кметът на община Мъглиш, доктор Душо Гавазов. Господин Гавазов, надявате ли се да се подобри ситуацията с поставането на тази предпазна ограда? Искрено се надявам да се подобри ситуацията и на всички представители на различни институции и на различни неправителствени организации искам да кажа, че по никакъв начин не е погазено правото и човешките права на жителите на квартал Свобода. Оградата е от габиони, основна част от габиони, много приятна ажурна част, така че тя ще бъде с височина 2 метра и 20 см и ще има поне три функции. Първо, да предотврати излизането на безстопанствени животни, защото всички животни без ушна марка са такива на този републикански път, който виждате колко е натоварен. Второто, да предотврати излизането на малки деца на този път, защото доста са инцидентите. Не случайно този път е именуван от вас и от нас като участък на смъртта. И третото, което е да предотврати снегонавяванията през зимните месеци, защото това е от местата, където се образуват доста сериозни снегонавявания. Трябва да кажем, че тук не беше особено приятна гледка за пътуващите, защото имаше страшно много изхвърлен буклук. Сега виждаме обаче, че е почистен. Знаете, че на 28 февруари в тази година в община Мъглиш имаше частични избори за кмет. Едно от нещата, което обещах на жителите на община Мъглиш като цяло е, че ще провеждаме безкомпромисни мерки за борба с нерегламентираните замърсявания. Едни от сериозните нерегламентирани замърсявания бяха точно в този участък около подбалканският път, който свързва София с Бургас. И държа да ви кажа, че не са малко туристите, които оставаха шокирани от гледката, която се откриваше пред техните очи. Сега обаче искам да кажа, че това е едно от управленските решения, които няма да бъдат приети еднозначно от жителите на общината, защото за да ликвидираме цялата тази нечистотия, която беше тук в този регион, а тя е много голяма, повярвайте ми, почистихме 90 декара общинска земя. Това удоволствие струва на общината 192 000 лева. Тоест 192 000 лева можеха да бъдат разходвани за нещо друго. И за това направили сме следното нещо. В момента са докарани в квартал Свобода, където живеят 800 души, официално, а неофициално 1200 души. Сме докарали 10 контейнера по 4 кубика
Има други контейнери от 1100 литра, които също са ситуирани в квартала. Тоест, дали сме абсолютно всички възможности на жителите на квартал Свобода да живеят с изискванията на нашето време. Само искам да ви попитам, вие споменахте в предварителния ни разговор, когато и дойдохме тук, че всички жители на квартал Свобода, които имат неплатени задължения към общината, ще положат труд по почистването тук, за да може да бъде поставена предпазната ограда. Така ли? Да, така е. Те само, че ще положат труд в ръчно убиране на нечистотиите, които са останали, на отпадъците, защото има места, на които те не се виждат тук, но има на места, на които тежката техника няма как да влезе. Затова те ще положат труд, защото за никой не е тайна, че това е един от големите проблеми на местните власти, защото пишат се актове, спорят наредбата, но тъй като на част от провинилите си лица няма какво да им бъде взето, т.е. те нямат нужните финансови средства и съдя изпълнителите няма насреща какво да вземат срещу тези актове. Затова от утре сме започнали тази инициатива. Издирени са 17 човека, са такива, които имат направени актове, те не са платени към момента, така че ще положат с тяхно желание такъв доброволен труд. Тук са и медиаторите на квартал Свобода, които живеят в квартала, образователния и здравния медиатор. Аз искам да ви попитам, как хората от квартала посрещат тази идея да бъдат зад предпазна ограда? Ми приемат го, защото имало няколко инцидента, както споменахме, и затова я приемат нали, като предпазна мярка нали, от общината и от ръководството. Не толкова, нали, че са ограничени правата или нещо нали, и за това. А ще спазват ли правилата така вашите съкварталци да не прескачат тази ограда? Ми убеден съм, да, че ще спазват и ние ще съдействаме за това, тъй като ние... Аз самият съм жител на ромския квартал и също съм и здравен медиатор и така ще помагаме не само да спазват, но и да се поддържа в това състояние, в което е в момента. Вие разговаряте с тях, те какво казват? Не ви ли казват, ние ще бъдем зад някаква ограда? Ами не, самите те разбират важността от тази ограда, защото хората, които страдат, не са само хората, които преминават с колите, но и самите техни деца, близки и роднини, така че мисля, че те... Да, имаме разговор с тях и мисля, че те разбират важността от оградата. Оградата вече е започнала от западния край на квартала. Предстои и тук да бъде поставена. Кога ще бъде завършена, доктор Гаваз? По обществена поръчка до 4 месеца от днес нататък трябва да бъде завършена. Държа да кажа, че трудности излизат от това, че освен предпазна ограда, тя трябва да изглежда и красива. И абсолютно всички камъни, които се редят в габионите, просто се редят на ръка. За това става толкова бавно. Така че до този момент вече 2 месеца се работи активно. Готов е източния и западния край на оградата. Така че вече остава южния край, който разбира се е най-дълъг и най-важен, защото все пак осигурява този буфер, тази буферна зона между подбалканския път, който виждате колко е натоварен, и жителите на квартал Свобода. Добре, аз ви благодаря. Както разбрахте, уважаеми зрители, до 4 месеца ще бъде изградена тази ограда около ромския квартал на подбалканския път София-Бургас, която ще бъде поставена с цел най-вече за безопасност и на жителите, и на пътуващите в тази отсечка. Деси, благодаря ти. Продължаваме нататък с това, че откликваме на вашите проблеми и сигналите, които ни подавате. И ето къде отиват екипите ни по ваш знак. Два репортажа следват сега по ваш сигнал от Пловдив и от Варна. Първо от Пловдив. След вълна на гражданско недоволство там ограничава достъпа до бившия общински паркинг в квартал Скобелева майка. Това е ЖК Тракия. Причината е, че проститутки водят клиентите си на въпросния паркинг и това смущава жителите на няколкото големи блокове наоколо. Николай Решинов се включва на живо сега от мястото. Здравей, Ники. Какво точно означава да се ограничи достъп? Затварят ли го паркинга изцяло или... Здравей, Мариана, добър ден и на нашите зрители. Всъщност този някогашен общински паркинг реално официално не функционира като такъв. Тук на място могат да се видят така нелицеприятни следи от практикуването на този наистина древен занаят, както така с леко намигване и с ирония можем да споменем. Няма обаче да ви показваме в детайли предвид ранния час и все пак целта на нашето включване не е това, да се отзовем на един проблем, който гражданите посочват.
разбира се, какво се предприели общината, незабавно ще кажем след малко, но първо нека чуем от първо лице какъв е проблема на хората. Записахме ги малко преди това пряко включване. Постоянно се седат тук, почти денонощно. Няма да ви казвам, отзад терасите са туалетни. Минават си разни институции, поглеждат си ги, продължават и никой не обръща внимание. Какви мерки искате да се предприемат? С малки деца сме, други деца обикалят, постоянно ходят отзад, използват като туалетна, всичко. Това трябва да се оправи. Притеснени сте? Естествено. В крайна сметка, те деца ходят, пипат. Това са мръсотии. Живея там в тези блокове. По цял ден са вънка, проституират. Сутеньорите ни седат по пейките, другирани. Не знаят въобще какво става. Подавали ли сте сигнали в полиция, в община? Милиони пъти на кметови. И нашата домоуправителка се беше взела доста сериозно с нещата и нищо не става. И ние вече се отказахме. Срещу нас си направиха един катун. Сега там се събират. Този паркинг от години ли не се използва? Ами да. Сигурно 7-8 години така стои. Контролът на проституцията, разбира се, не е по силите на която и да е община, но от районното кметство в Тракия след поредните сигнали и на наши зрители, и на живеещи тук в района, хора са реагирали незабавно и ограничават достъпа до това място. Какво значи точно ограничение? И на твой въпрос, Мариан, отговаря районния кмет, господин Костадин Димитров. Здравейте! Здравейте! Всъщност паркинга от 17 декара в годините някакси не успяхме да го дадем под наем. Никой не го поиска за да направи паркинг за репатриране на автомобили или пък за съхраняване на автомобилите от този квартал. Наблизо е Ботаническата градина на Аграрния университет, която е прекрасно място и с пари от община Пловдив и с съдействието на Аграрния университет успяхме да обезопасим Ботаническата градина на Пловдив, която беше място, където момичета практикува тяхната професия. Предполагам, че са пренесли в посока самия микрорайон А13. След сигнала на граждани, веднага отреагирахме с Тодор Чонов, заместник кмет по транспорта. Може би една от идеите на този паркинг е превръщането му в паркинг за електробуси. Това, което си оговорихме с община Пловдив, лицето на заместник кмета, е да заградим паркинга, да няма достъп до него, тъй като много малко автомобили паркират тук, и да го обезопасим с пускане на осветлението. Ще премахнем будките, които са остарели, и ще направим така, че колкото се може повече да отговорим на изискването на хората. Това в какъв срок? Ще поставите и знаци, които да предупреждават, да обръщат внимание? Заграждането на паркинга и спирането на достъпа до автомобили вътре ще е една от целите на мероприятието. Мислиме за видеонаблюдение, което е малко по-трудоемко, но може и това да се случи. Мариана, имаш въпрос, предполагам, слушам те. Да, в какъв срок ще се справя с този проблем? От студио 6 водещата ни Мариана пита в какъв срок ще решим този проблем. Ангажиментът, който община Пловдив, голяма община, поеха, е колко се може по-бързо да го заградим. Ще поема от районното кметство да го косим, за малко по-лицеприятно. За пускането на осветлението се грижи и организация контрол на транспорта. В синхрон сме с тях. Предполагам, че до седмица-две най-късно ще бъде обезопасен паркинга, да е по-спокойно живуването в микрорайон А13. Много ли са сигналите при вас през годините? Тук наблизо е прословутото място Скобелева майка, което така е свърталище на тези дами, които практикуват този занаят. Вижте, районното кметство и общо взето кмета няма отговорност за практикуващото на тези жени и тяхната професия. Това, което ние правим, е да облагородяваме района. А в случая А13, това, което направихме още 2011 година, създаване на много паркоместа, осветяване на главната алея, обезопасяване на Ботаническата градина и още много-много малки неща, които по никакъв начин не са достатъчни микрорайона да стане прекрасно място за живеене, но полагаме нашите усилия. Благодаря ви. Чувате, до седмица-две ще има, надяваме се, трайно решение на този проблем. От тук насетне с полицията и другите компетентни органи, които трябва да се намесят не само в тази част, а и въобще по проблема с проституция, с така
наркоразпространение и прочие забранени от закона неща. Ами, какво да кажем? Сигнализирайте ни, ние от предаването България в 60 минути ще се отзоваваме на вашите проблеми. Благодаря ти, Ники. Що се отнася до конкретния случай, нашият екип отново ще се върне някъде най-късно в средата на май, за да провери и да отчете резултата от обещаното току-що. Сега към друг репортаж, направен пак по ваш знак. Жители на селата Близнаци и Приселци край Варна отново сигнализират, че имат проблем с лошото качество на питейната вода. Хората се оплакват от чести аварии, след които от чешмите им с дни тече ръждиво кафява вода. Проблемът се задълбочава през лятото, разбира се, когато в селата има много повече хора. Проблемът с качеството на питейната вода от години, казва Петранка Николова от варненското село Приселци. Освен, че е жълто кафява на цвят, тя е и с повишено съдържание на желязо. Не става за пиене, не става за готвене. Мътна, мръсна е водата, не става за употреба. На 2-3 дена чистим цетката, защото са пълни с песъчинки. Такива камъчета дребни. Причина за честите аварии е остарялата водопреносна мрежа в района, изградена преди близо 60 години. Проблемът се задълбочава и заради нарастващият брой на хората, които избират да живеят на село, а капацитетът на водоизточниците е малък. Не са били предвиждани, примерно, имоти, които имат басейни. Не е било предвиден толкова големия брой на живеещи и на прилежащи към тези населени места. Нови тръби сменяха, обаче останаха и от старите. Явно от едните ръждата се смесва с другите. За да се подобри качеството на водата е необходима цялостна подмяна на водопроводната мрежа. Докато колегите от ВИК направят съответната ремонтна дейност, водоемите се изпразват, след това отново трябва да се запълнят, от това отнемат ден-два и оттам се получават и тези замътвания на водата. Проблемът с водата ще бъде напълно решен, след като селата, които имат собствени водоисточници, бъдат захранени от водопровода към Чийски пясъци. За целта е необходимо изграждане на ВИК връзка с дължина около километър и половина. В момента се изготвя проект, който ще бъде готов в началото на лятото. България в 60 минути продължава. Вижте как. Петиция в подкрепа на хората с синдром на Даун. Какви са основните искания и предложения? Броени дни до Великден. Как се готвят за празника в Бачковския манастир? Кой е авторът на люлката на любовта, която се превърна в едно от най-популярните места в Велико Търново? В Русе се почистват и ремонтират гробниците на видни възрожденци. Над 120 години след изграждането им те са увредени от плесени, щупени или липсващи орнаменти, както и драсканици със спрей. Наживо включваме Роман Сушков. Роман, здравей! Здравейте! Привет от парка на възрожденците. Тези гробници, една от които виждате зад мен, са един много ценен остатък от преди 1961 година, до когато тук е било градското гробище на Русе. През тази година, по заповед на тогавашната власт, много бързо влизат машините, булдозери, багери, просто изравняват всичко, за да създадат този парк. Защо именно тези гробници са оцелели? Има една изключително интересна хипотеза, която ще разберем след малко. А пък иначе реставрацията и почистването са поверени на русенския скулптор Зюхтю Калит. Ето какво каза и показа той днес пред наш екип. Над 100-120 години те не са чистени. Камъка е много мек. Той е хироскопичен, местен ворови Красенски или Басарбовски. С паростройката мих неколкократно най-малкия паметник в лявото паметника Левски на Пенчо Седжаков, понеже мръсотията е като втора кожа отгоре. Това са гъбички, това са муха, това са плесен, представя си някакъв закостават, но всичко е калцирало като хоризон. Мих го неколкократно да омикне мръсотията, после поръсвам с химикали, да може това нещо да се разиде, след това почваме да чистим с телени четки. На първия паметник на Пенчо Седжаков кръста горе счупен, фърлене на фамилия Русеви, кръста седи горе, но топките са фърлени. Значи човека, който е извършил това злодеяние, се е качил горе на 6-7 метра, по кръста има драскано с пирон. Тук на най-голямата на фамилия Русеви трябва да се възстановят буквите. Това така или иначе като архитектура представлява един малък параклис, кръстокупелен, по източна православната традиция. Тази най-малката на Иванче Михайлов е най-красива, най-малка, но те заедно с параклиса или гробница на Захара Стоянов
покровите са паднали около. Ами ние сме пред гробницата на Иванчо Михайлов. Наистина е изключително интересен, но преди да продължим с историка доктор Иво Женов, искам да ви покажа нещо много интересно наследството на 60-те и 70-те години, кой знае. Вижте тези петолъчки и петолъчките на металната врата. Те са издълбани, изсечени са в камъка по-късно. Защо? Аз нямам обяснение. Може би доктор Иво Женов ще ни обясни след малко. Между другото, той е автор на едно изследване за този гробищен парк, за парка на възрожденците, част от който са тези гробници. Доктор Женов, какво трябва да знаем за тези гробници и за парка? Парка има национално значение. Тук са погребани много национални герои. Може би в България няма друго подобно място. Тези три гробници са останали по една случайност. Те са били част от декора на филма на всеки километър. Доказано ли? Истина ли е това? Да, иначе не бих се позволил да го разправя. Естествено, няма документи. Това го разправяха хората, които са били живи по това време и са вземали участие при работването на парка. Но това не трябва много да изненадва. На мястото на католическото гробище върху криптите, където и сега има погребани монаси, монахини, има тенис корт. На място на еврейското гробище има място за разходка на кучета. Между другото, това повдига въпроса изобщо как трябва да се отнасяме към подобни места, към некрополи. Ами, да, въпрос е съвсем правилен, това е въпрос на култура. То даже и няма смисъл да се коментира. Тук от дясната ни страна, там където са били погребани част от възрожденците, след 9 септември погребат починалите комунисти. Примерно първият началник на окръжното управление на МВР 44-та година, който е убит от един руски камион, е погребан на това място, на неговото място, като директор Любомир Спасов. Може да се представите колко важни хора са били и колко са заслужили за наша държава. Виждам, че в момента камерата разглежда. Между другото, там една от гробниците, на които личи вече, че има някаква намеса. Почистена. Зад дърветата е другата гробница. Част от трите гробници, които ще бъдат почистени и възстановени. Това са всъщност частни гробници. Много ли се знае за тях? Това е частна собственост. Това са частни гробници. Просто са останали така, поне са били близо до църквата, която също е съборена. И са били така подходящ декор, който им е бил необходим, който са преследвали. От години има една важна и интересна идея изобщо за този парк на възрожденците, за една алея. Да, преди може би повече от 10 години Общинския съвет гласува едно решение да се направи една мемориална алея, тъй като това гробище, освен на българските герои, са погребани и много военни лица от различни народности. Тук има френско, германско, австро-унгарско, английско гробище. На мястото на английското гробище има трафопост. И практически тези погребани тук хора, които всъщност продължават да са под земята, с изключение на английските лица от втората, на американските лица от втората световна война, които са преместени в Съединените щати, а останалите войници си стоят тук. И е редно да се направи нещо, което да показва тези моменти, от исторически моменти. Във всеки случай тази инициатива, макар че това са частни гробници, е похвална. Какво мислите? Те ще се откори? Да, това е нещо хубаво да стои. Паркът е много запуснат. Той въобще няма тези елементи, които в себе си той съдържа, за да бъдат показани на хората. Възрожденците, казваме? Не само възрожденците, и всичко, цялата история. Тук може да се проследи цялата история на града, не само на града. И войните, и отделните народности, които са живяли в Русе, което е нещо
Много рядко. Малко градове България може да се похвалят с такава история. И затова периодично, спорадично се прави по нещо мъничко, обаче няма общ план, който генерално да възстанови парка в целия му блясък. Ами предполагам, че това е една предстояща идея. Да кажем пак, усилията на общината са тези гробници да бъдат възстановени, да се види така пълния им блясък и много важно да бъдат запазени, защото това е една спасителна идея. Те да бъдат оградени с ограда, която да ограничава достъпа. Тук са влизали всякакви хора, къртено е. Ние не можем да покажем всички поражения, но камъкът е доста мек. Ще видите цели парчета откъртени от тези красиви сгради. Така че очакваме да бъдат ремонтирани. Кой и защо е направил тези поражения, които в момента показва нашата камера, не е ясно, но има такива хора. Между другото, отгоре са откъртени и кръстовете. И сега обещанието на хората, които реставрират и поправят тези гробници е, че всичко ще бъде поставено на мястото си и ще бъде почистено с специални химикали и с специална водостройка с под високо налягане и висока температура. Така, изобщо това е част от идеята за едно цялостно облагородяване на парка на възрожденците в Русе, откъдето аз ви казвам до нови срещи. Хора има всякакви, наистина, едни градят, други рушат. Важното е, че ние повдигаме въпроса и важното е, че ще има промяна. Надявам се те да бъдат освен възстановени, да бъде измислен начин да бъдат съхранени, за да не бъдат поругавани повече. И пожелавам на този парк така да се разширява и наистина да влезе в комуникация с хората, така че те да си спомнят за тази история, която остава скрита за всичко, което виждаме. Сега към Благоевград. Окръжната прокуратура там разследва причините за инцидента по време на тренировките преди старта на планинското рали Благоевград. 50-годишен пилот загина в събота по време на втория манш от тренировките. За първи път пред камерите застава директорът на състезанието Георги Стоянов, а Слави Илиев предава на живо. Слави. Здравей, Мариана. Намираме се точно на мястото на инцидента. Зад мен са бетонните останки от стената, в която се е забила мощния автомобил на 49-годишен пилот, състезател на столичен клуб. Пред мен е финала, който от няколко години е изместен с около 40 метра, който също стана раздор и около него се спори дали трябва да бъде изместен още надолу или да остане на същото място. А точно пред моя оператор Любен Панков е линията на финала, който съществуваше преди няколко години. Сега, вътрешна проверка има и от страна на Автомобилната федерация на България, която също ще провери в рамките на няколко дни, разбира се, документите около самото състезание, изрядно ли е било трасето и в какво състояние наистина е било, но тази комисия ще се произнесе в срок от 45 дни. Сега за първи път пред нас, пред камерата, застава спортният директор на планинско рали Благоевград Георги Стоянов. Здравейте, господин Стоянов. Здравейте. Изключително неприятен инцидент, трагичен, тук на планинско рали Благоевград. В рамките на тези два дни от инцидента, така за себе си направите ли си равносметка около самото трасе? Дали сте допуснали някакви грешки? Имало ли е такива? Първо искам да изкажа моите съболезнования на всички близки на Георги Георгиев. За съжаление, факта е факт и ние няма как да го върнем това нещо. Както и да го премисляме, както и да го правиме, нещата назад няма да бъдат върнати. Аз няма да коментирам нищо, защото оставаме в ръцете на разследващите органи да докажат какво и как и какво се е случило. Защото ние винаги може да защитаваме дадена теза, но това са органите, които ще кажат какво в крайна сметка се е случило. Така че изчакваме и тогава вече ще излезем със становище и ще кажем как и какво се е случило в дадения момент. Част от участниците в ралито обвиниха организаторите, че се не са спазили всички мерки за безопасност. Ето, например, тази бетонна стена, според някои от ръководните кадри в федерацията, трябва да бъде обезопасена с слама или с гуми. Има ли нещо такова?
Сега, първото нещо, и аз прочетох дадени коментари, първо ни обвиняваха в, че на брифинга ни е било казано да преместим финала. Финала е преместен още преди 5 години. Тук се виждат явно следите от стария финал, следите от новия финал. Обвиняват не за неравности след финала. Аз не виждам неравност след Нека финала. Нека покажем с вас тази неравност. Ето това е тази неравност. Прекопано през пътя. Но е преасфалтирано. Но е преасфалтирано и тази неравност, според мен, няма как да окаже влияние на този, инцидент. Защо? Повече няма да говоря, защото разследващите служби трябва да кажат първо те нещата, след това ще коментирам моите мнения. Сега се предлагам да чуем и от студиото. Рано тази сутрин също имаше коментари на хора от Комисията по безопасност и на пилоти, това, което споделиха те, и след това ще продължим нашия разговор. Петък сутринта се измили, вечерта в петък вечерта преди състезанието, преди тренировките са асфалтирали, при което сами разбирате, че по самото трасе е имало страшно много фракция от асфалт, при което води до ниско сцепление на самия асфалт. Тази стена, по моя преценка, мисля, че е на около 100 метра, веднага след финала. И сами може да разберете как този автомобил от 200 км трябва да спре, за има няма 100-200 метра, за да е контролируем вече. Господин Стоянов, асфалтиране, измиване на трасето, това част от едно състезание ли са? Практиката го е доказала, че винаги това са пътища от републиканската пътна мрежа или общински пътища и се предполага по тях има постоянно движение. За да го измиеме ние в сряда, за това, което се коментира, до петък или събота до тренировките, знаете какво ще се случи. Първо, съвсем нормални движения от страна на жители и така нататък. Второ, всички пилоти имат право да тренират с нормални автомобили по самото трасе, това значи да го изучават. Те винаги влизат и вкарват фракции по самия път. Затова не случайно, не само при нас, практиката е да се мие трасетата в петък, за да може събота за тренировката, официалната тренировка, говориме, трасето да бъде подготвено до такава степен, че да бъде чисто, да няма фракции, да няма... А това, което остава следа след преминаването на даден автомобил на тренировките, маршалите го метат и винаги сме се справили по пътя да няма фракции. Единствено, ако има дъжд и тогава се затрудняваме в известна степен. Искам да чуя и тук при нас има пилот, който също участва в тези тренировки, а и участва и в много издания на планинското рали, Иван Кожарски. Част от пилотите, един или двама, се отказаха още преди състезанието. Вие имахте ли някакви притеснения да участвате? Не, нямах никакви притеснения. Първо искам да изкажа съболезнования на близките на Жорката. И вече какво и да правим, няма да го върнем. Аз бях непосредствено на самия финал. И това, където видях, според мен Жорката се обърка, защото има стар и нов финал и колата от стария финал му поднесе след като натисна спирачки. Това са цели 45 метра близо. Да. Между двете линии. Да, да. И мисля, че вече беше безнадежно. А изобщо имахте ли някакви притеснения за трасето, за измиване, както говорим, за асфалтиране, за неравности? Не, аз го карам от 15 години това трасе и след като съм решил да участвам, аз съм си направил сметка. Да, всички си правят сметка след като са решили да участват. Да. Това е Мариано от финала на планинското рали при село Делвино. Прокуратурата продължава своето разследване за причините за инцидента. Както казах, и вътрешна комисия на Автомобилна федерация България ще се запознае с всички подробности и ще излезе със свое решение. Благодаря ти, Слави. Такива трагични инциденти винаги предизвикват много въпроси, които голяма част от тях изобщо не намират отговори. Дано в случая да не е такъв, факт обаче е факт. Наистина един човешки живот просто приключи. Велики понеделник е в Бачковския манастир. Готвят посрещането на поклонниците за Великден. Там ще има възможност и да се нощува, като са осигурени 120 места. Вижте при какви условия. Thank you.
На втория ден от Великден в поклонническия път на чудотворната икона на Света Богородица до местността Кловията се очаква да се включат повече хора от миналата година. С Божия помощ очакваме тази година да има повече поклонници, защото хората свикнаха с мерките, свикнаха как да се предпазват, отнасят се с едно много сериозно внимание и отношение. Голяма част от поклонниците още в края на миналата година са заявили своето желание да пренощуват в манастира. Има хора, които се обаждат и казват, ние имаме тежки здравословни проблеми, искаме да останем една нощ в Светата обител и да се молим и да пренощуваме при Божията майка. Всички тези хора ще бъдат посрещнати и ще им бъде оказано манастирското гостолюбие. В южния двор на манастира текат последни довършителни работи по ремонта на стаите. Има 15 нови стаи, обновени, ремонтирани и в момента се оборудват, за да посрещнат гостите, които са с по 2 или 3 легла. Така че тук ще може да се настанят някъде около 40 човека. Като разчитаме за настаняването на поклонниците и на съществуващата база, която е отремонтирана и пригодена за условията на съвременния поклонник. За Великден хората ще могат да видят и двата ремонтирани параклиса до манастира, които 2 години бяха затворени за посещения. Какви са били националните ни герои в действителност, като личности? Може би, ако в училище по-често търсеха отговор на този въпрос, учениците щяха много повече да се вълнуват от учебния материал. Писателката Неда Антонова, която изследва личността зад легендарния образ на много наши национални герои, изнесе открит урок пред ученици в Софийската математическа гимназия. С нея беше и стажант-репортерът ни Елиза Кунджагилова. Неда Антонова е автор на над 20 романа, в които представя националните ни герои като личности. Разказва емоционално за тях. Ще имаме възможност с млада аудитория, математици при това, умни деца, които са доказали качествата си, да говориме за българските възрожденци, за великите мъже от нашата история. Писателката запознава учениците с героите от историята ни по по-различен начин, чрез личният им свят и преживявания. Дали ги познаваме, това е много така, много интимен процес, бих казала, много индивидуално, но ако човек има вътрешна необходимост да знае българската история и онези, които е сътворявали, разбира се, че той по собствено желание ще намери начин да удовлетвори своя интерес. Училището прави доста така в това отношение, но все пак мисля, че трябва и телевизията, и другите медии да обърнат внимание повече на това. Първо да стимулират интереса и след това да го удовлетворят. В романите си Неда Антонова отправя послание. Бих искала нашите национални герои да бъдат запомнени като хора, защото в най-интимния си живот, най-интимните си проявления, например любовта, човек е такъв, какъвто е във всичко останало. И ако ние не можем да преценим точно какви са били Левски, Ботев, Каравелов, Бенковски, Великия Раковски в делата си, защото не сме били тяхни съвременци, бихме могли, разглеждайки техния интимен свят, горе-долу да си създадем представа какви са били те като хора, не само като борци, възрожденци и герои. Учениците имаха възможност да погледнат на уроците си по история чрез една по-романтична представа и да научат повече за хората, сътворили нашата история. Ние историята често в училище предлагаме по-теоретично на нашите възпитаници, тъй като имаме учебна програма, по която се движим и трудно може да стигнем до емоцията, до това, което хората са чувствали в отминалите епохи, а такива срещи, особено с писатели, са много ценни, защото им предоставят една различна гледна точка и ги обогатяват. Неда Антонова вярва, че героите не са забравени. А напротив, те са пример за всички нас. Днес също се раждат герои, но в различни времена, с различни прояви. Обичайте България и ще я познаете, като познаете българската история. Неда Антонова, която живее в Търговище и може би е позната вече, защото сме ви срещали с нея по повод книга за Левски. България в 60 минути продължава след малко.
Сега към петиция в социалните медии, организирана от фондация Живот с синдром на Даун. Битката е общо взето за това телковете на хората с синдром на Даун да бъдат пожизнени и те да имат право на асистент, като това бъде, разбира се, регламентирано, заложено в законодателството. Наредбата вече е на сайта на портала за публично обсъждане. Но се оказва, че много хора, които искат да изразят мнение, не могат да го направят. Репортаж на Силвия Русанова от Варна. От години сериозен проблем за хората с синдром на Даун е медицинската експертиза. Близките им се опитват това да се промени, защото ощетява слънчевите хора. Тяхното желание е хората, които се сблъскват с този проблем, да се опитат да дадат най-доброто решение. Затова и петицията, която се прави във времето на общественото обсъждане, като смятат, че това е начин да дадат своя принос за решаването на въпроса. Само че един от проблемите е, че не могат да се включат в това обсъждане, което се прави на сайта. Откъде произлиза проблема? Какъв е проблема? Проблемът е много голям. За съжаление, отново в България виждаме една формалност, която не работи. Става въпрос за това, че хората, които искат да ни подкрепят, в становището, което имаме и промените, които следва да бъдат направени, не успяват, защото системата е неработеща, неефективна и не им дава шанс да се регистрират или пък изобщо да получат имейл, за да може те да изразят своята позиция и своето мнение по въпроса. Ние не можем да бъдем подкрепени, затова се наложи да създадем петиция, в която вече има над 1000 гласа. Отговор от Министерството на здравеопазването и от портала за обществени консултации получаваме, че всичко вече е наред, че проблема е преодолян, но реално не е така. Какви са вашите предложения в тази петиция и защо е важно да бъдат чути? Тези промени, които са заложени всъщност от Министерството на здравеопазването, не са достатъчно ясни и точни. Това, което трябва да се случи, е хората с синдром на Даун още от раждането да получат минимум 50% телк инвалидност, което да бъде пожизнено и задължително да има придружаваща чужда помощ. Оттам нататък вече процента да расте според различните заболявания допълнителни. Буквално от преди един час майка от Стара Загора ми се обади да ми каже, че детето, и което е на 16 години, е ощетено изключително много. Тя подава документи за преосвидетелстване, всъщност за влошаване на състоянието, след което процента от 60 е качен на 70% реално, но и се отнема чуждата помощ. Детето е вече на 16 години, което означава, че може да получи социална пенсия, но процентите не стигат. Ние ще подадем и от името на фондация Живот с синдром на Даун на отново обжалване към НЕОК, но това отнема 2 месеца и половина минимум. Така че тези проблеми са ежедневни и трябва да бъдат разрешени най-накрая. Тук има още 2 майки на деца с синдром на Даун. Кажете ми, вие лично с какви проблеми се сблъсквате или имате страхове да не се сблъскате? Здравейте първо на вас и на вашите зрители. Основният проблем, с който се сблъскваме, това са телкомисиите. Това е ниският процент, който получават децата ни, след като навършат 3 годишна възраст. По действащата наредба, след като навършат 3 години, те получават 30%. Това автоматично ги оставя без каквато да било помощ от държавата. Друг основен проблем е срока на телк решенията, който масово нашите деца получават 1 или 2 години. Това кара нас, родителите, ежегодно да набавяме една голяма редица от документи, а всъщност синдрома на Даун не е болест. Децата ни няма да се излекуват. При нас проблема е чуждата помощ. На нас ни беше много нужна чужда помощ, но ни дадоха. Дадоха ни само 60%, въпреки че детенството ми има и сърдечна операция, ще последва и втора. Има и сестра близначка, и по-голям брат, и съответно ни трябва човек. Буквално ни трябва човек, не заради парите. Другото, което е неравностойното положение в различните общини. Имам познати, които са в друга община и на същата възраст, с същото заболяване, с синдром на Даун, дават 90% с чужда помощ, на нас 60%. Това не е редно според мен и не би трябвало да се случва в тази държава. Искам детето ми да получи всичко необходимо. Тези промени могат да станат и с промяната на наредбата за медицинска експертиза.
Петицията подкрепа на хората с синдром на Даун е отворена до 3 май. В нея може да се включи всеки, дори и тези, които нямат близки приятели с тази диагноза, защото в крайна сметка всеки има право на по-добър живот. И наистина доста изоставаме в грижата и в интегрирането, не я обичам тази дума, чуждено, приобщаването на хората с различни потребности към обществото. Сега отиваме във Велико Търново. В последно време една люлка там стана много популярна. В социалните мрежи, включително и в нашата Facebook страница на България в 60 минути, циркулират снимки на люлката и на гледката, която се разкрива от нея. Хората самия нарекоха люлката на любовта. А Мирела Дончева предава на живо именно нейни снимки. Сме публикували много красиви снимки. Наистина, Мирела, сме публикували на страницата си във Facebook. Здравей! Здравейте, Мариана, намирам се на така популярния в Велико Търново и региона Гаргабаир. А тук зад мен веднага ви показвам уникалната гледка, която се разкрива. Това са трите емблематични хълма. Царевец, Света гора и Трапезица. Красотата на река Янтра и на живописното Велико Търново. А веднага зад мен от другата страна е този туристически обект, който се превърна в изключително любопитна атракция за туристите през последната година. Това е въпросната люлка на любовта, която, трябва да ви кажа, се появи изключително мистериозно по време на първия локдаун през март миналата година, когато хората започнаха да си качват снимки в социалните мрежи от това място. То започна да се пълни с хора през всеки уикенд, така както виждате в момента, дори в понеделник след работно време, тук е пълно с ентусиасти, които са дошли да се снимат. Чия е идеята за тази люлка на любовта, обаче остана загадка. Това обаче не попречи на други хора, които откриха това място, да започнат да го облагородяват, да създават тук пейки, масички, да поддържат съоръжението и, разбира се, да почистват от недобросъвестните граждани, които идват тук на разходка, оставят боклуци след себе си. Един от тях е Драгомир от Горна Оряховица, който почти всеки ден е тук, всеки ден почиства след недобросъвестните граждани и, разбира се, поддържа съоръжението. Здравейте, какво ви кара да го правите това? Здравейте, ами просто имам свободно време и не ми коства на практика нищо. Какво успяхте до момента да направите тук на това място? Ами нищо особено. Единствено, което е, ако има вандалски акт, слагам нова люлка и пак. Нали, няма никакъв проблем, нищо не ми коства. Трябва да ви кажа, че пък едно семейство от Велико Търново през миналата седмица само е правило уборка тук на района. С тях се срещнахме днес, както и с хора, които се бяха отправили на разходка тук. Вижте ги. Ами, моите приятели ми казаха, те са идвали веднъж и сега решиха и мен да ме доведат, понеже аз не съм идвала. Да, виждала съм снимки, уникална гледка. Ами, значи, наши приятели ни казаха за нея. А ние както обичаме да обикаляме и да ходим по места, които се вижда целия град, просто решихме да дадим да я видим. Със сигурност инициативата е страхотна. Докарала е на града страшно много туристи. Също така е запознала и местните хора с красотите на Велико Търново. Сигурна съм, че много хора преди люлката изобщо не се бяха качвали на това страхотно място. Но за съжаление, покрай цялата еуфория с люлката, страшно много негативи и позитиви за нашия град се появиха. На първо място мога да кажа, че всичкото това паркиране в района и всички тези хора, които посещават ежедневно люлката, са превърнали мястото в едно малко сметище, което накара мен и моето семейство да предприемем някакви мерки. Миналата седмица отделихме точно един час, за да направим уборка на малкото паркингче, което води към Великата люлка. Моля всеки, който отиде на това страхотно място, да взема със себе си боклуците, които носи, да не ги изхвърля около пътеката и на паркинга, защото няма кой да се погрижи за тези боклуци. Боклуците остават в природата, разхождат се из гората. И
И ние отправяме същия призив към хората, които идват тук. Сега искам да ви срещна с Калин Василев, един от хората, които събуди великотърновци за най-различни акции, за доброволно чистене, вчера залесяване и въобще откриване на всякакви такива уникални места. Калине, кажи ни според теб, как тази люлка се превърна в такава туристическа атракция? Да, доста интересно място. Мисля, че комбинира няколко основни фактора. Едното е природната даденост, която е зад нас, но другото е, че съзнанието на хората винаги търси нещо ново, нещо интересно. И малко или много след известен брой години атракциите около Велико Търново се изтъркват. И човек търси нещо ново. Гаргабаир беше много малко познат, така по-скоро за ентусиасти. Все пак е свързан с известно изкачване, трудоемко е. И изведнъж, чрез силата на социалните мрежи, другия фактор и желанието на хората, едно малко популярно място се превърна в най-посещаваната и най-желаната атракция в града. Важно е обаче да призовем хората. Маршрутите до тук са доста дълги, пешеходните маршрути. Опасни са, така че все пак бъдете внимателни, когато идвате тук. Сега на финала искам да ви срещна с едни хора, които през цялото време на включването си правят хубави снимки. Здравейте, кажете ни вие откъде идвате и специално за люлката ли дойдохте във Велико Търново? Здравейте, от Севлиево съм аз и специално за люлката днес дойдох да посетя с моята приятелка, която ни е от Търново, но... Дано да ви станат много хубави снимките и да ви остане много хубав спомен. Това е от Велико Търново, от емблематичния Гаргабаир и от люлката, която във време на пандемия събуди толкова много позитивни емоции у хората. Да, и нека все повече позитивни емоции и подбуди предизвиква в хората това място. Най-новата, така да се каже, туристическа забележителност на Велико Търново, защото много е приятно там. Дано да няма инциденти, дано не я крадат тази люлка и да намерим автора и, нали така? В крайна сметка не става ясно кой за първи път я е поставил там. Точно така. Да, така че търсим този човек, автора на люлката любовта на Гаргабаир, да се свържи да с предаването. Нека да се свържи с нас. Да. За да направим репортаж за него, да го покажем, пък може да има и много последователи. Колко му е да сложиш една люлка, като намериш преди това най-подходящото място за нея. Да се разкрива пред очите на човек тази чудна красота. И сега още нещо красиво, но от Благоевград. Японските вишни символизират идването на пролета в Япония, но отдавна красотата им е излязла извън пределите на тази страна. И Деси Малинова и операторът Антони Костов ще ни покажат цъфналите японски вишни в Благоевград. Деси, здравей! Здравей, Мариана! И за да продължим красивата картина и позитивното настроение на Мирела, ще ви покажем нашите розови цветове. Да, има и в други градове, но в Благоевград си имаме цяла улица. И ще ви кажа защо. Не случайно. Това е улица Славянска, която минава покрай общинската болница. И точно заради това от общинската управа преди около 10 години са решили точно тук, по цялото протежение, да има такива розови красиви дървета. Когато идват хората насам, да се настроят някакси по-позитивно, да им е по-спокойно, по-ведро и със сигурност по-розово. Много по-розово настроението, макар и само за няколко седмици между март и април. Защо точно тук и как се постига тази красота, ще ни разкаже един от виновниците, за да ги има тези дървета на улица Славянска. Това е инженер Мавродиев. Здравейте! Здравейте! Много ми е приятно. Преди повече от 10 години решавате да има тези красиви дървета тук по улицата, по цялата улица Славянска, за да стигат както до поликлиниката, така и до университета в Благоевград. Защо взехте това решение? Идеята беше да може, защото всеки гражданин, когато ходи до болнично заведение, било до поликлиника, е с малко по-негативно настроение. А пък имахме идеята да развеселим, може за определена част от годината да е, да внесем малко по-позитивно настроение в усещането на хората. И успявате вече повече от 10 години. Да кажем, това кичесто дърво с тези кичещи цветове не дават плод. Те не са плододайни, но за сметка на това пък са много красиви. Каква е спецификата на тази японска вишна? Спецификата е, че японската вишна е вид, който е
характерен за Япония и за източен Китай. Тази форма е постигнато чрез селекция и преобразуване на плодните части, фертилните един вид тичинки. Да, това цвече е изкуствено създадено, това искаме да кажем, нали? Е превърнато в тия декоративни венчелищата. Това са както и при розите ги има, и при алета, и при много други видове, с декоративна цел, нали, да създава красота. И продължава да я създава. Тази година до кога ще цъфтят в Благоевград? Част от естетиката на разбирането в Япония и в Китай, както са и на другите изкуства, там подреждането. Благодаря ви. Да, така както там. И оформянето на малки дръвчета, тия бонсай, дето е наречен. Да. Благодаря ви, инженер Мавродиев. Така пък ние си имаме не бонсай, а цели големи дръвчета. И хубавото е, че заради студеното време тази година цветовете закъсняха. Така че по-късно ще можем да им се радваме и много повече. Тоест до около 10 май. Заповядайте да ги видите. Дано и по-дълго да останат тези чудно красиви, нежни, розови цветчета. Сакура, както е известна японската вишня, или дървото, на което седи Бог. Чудна традиция имат в Япония. За тях това е свещен ритуал да се наслаждават на красотата и да застават в дзен състояние на спокойствие и на мир под тези вишни. Нека спокойна и мирна да бъде и вечерта.